проект Обучение за приобщаване с водеща организация Академия за професионално развитие Експерт стартира в началото на месец февруари и ще приключи през юни месец. В София имаме 8 учебни групи имигранти с хуманитарен статут. Набирането на групите протече с помощта на палестинската организация, с помощта на сирийските кюрди, с помощта на съвета на жените, бежанки и имигранти в София. Получихме огромната помощ на Върховния комисариат на ООН и лично на мадам Мила Грос-Лейнис и нейния екип, които се отзоваха от самото начало, на нашия президент и партньор доцент Евгениев. В същото време тук с екипа преминаха над 180 кандидати. Някои от тях, за съжаление, не отговаряха на целевата група. Много от тях все още са със статут на бежанци. Имат огромна нужда от обучение по български, но Европейски имиграционен фонд за сега само позволява обучението на хора с хуманитарен статут и хора вече с престой до 5 години в България. Хубавото в този проект, че освен обучението на български език, който очевидно е много нужен за нашите бенефициенти, получават достатъчно информация от квалифицирани юристи за техните права, за техните възможности във всички институции, както за кандидатстване за работа, така и за регистрация за фирма, така и когато отидат да подадат документите си, за да могат да получат шофьорска книжка, така и когато отидат да запишат безплатно децата им да могат да се обучават в български училища или да се регистрират някъде за местоживеене, или да намерят работа или нещо друго, независимо където и да е в страната. 6 учебни групи в София обучаваме от Афганистан, Палестина, Ирак и различни места. Една учебна група стартира от този месец в Пловдив и очакваме всеки момент да стартира една в Бургас. В края на обучението ще бъде почерпен опит от нашите партньори от Холандия и Гърция за добрите практики за работа с имигранти. Паралелно събираме техни дипломи със средно и висше образование. В рамките на проекта са заложени средства за легализиране и превод на техни дипломи, което смятаме, че също ще им помогне за интегрирането в нашето общество. Огромна роля отделяме в работата ни с съвета на арабските структури, с всичките тези структури, които ни помогнаха, за да набереме бенефициенти, за да направим една неформална мрежа в трите центъра София, Пловдив и Бургас, която да продължи да работи за тяхната интеграция и след приключване на проекта. Академията, института, целият персонал холдинг сме мотивирани да продължим да работим по подобни проекти. Нали трябва да учим български език, защото тук живееме, просто сме много доволни. Много неща беше не знаем, сега и знаем и не знам как да ти басим, ама много сме доволни. И просто много неща учихме. Даже аз съм близо от 4 години тук, аз мислих доста и знам. Обаче след идвах тук, аз знах много неща, където и не знам още. И най-важно вече малко учих да пишам и това и съм най-важно. Аз съм Нехат от Палестина и аз съм тук при 3 години. Идвам на курс, като говорят български, като може говорят с хората, като знаеш всичките тук. Курс тук е много хубаво. Преди аз мисли, знаеш хубаво български, ама като идвам на курс има много думата. Не знам. Ама сега много хубаво. На курса знаеш много думата. И хубаво. И благодаря на всички. Аз съм Ахмед Салузи от Иран. 6 месеца да учам български език. Сега да взема много хубав курс.
Много сега знам, пишем, читам, знам, говорим на хората много добре. Имам много думи, хубаво да искам много думи, защото да искам читам, запишем на български. Сабур Кереми се казвам, на 31 година, граждан Афганистан, но живея в момента в България, женен съм, с 2 деца и тук учиме български език. Сме доволни от всичко, нали. В България съм, защото по-свободно, по-спокойно живееме нормално, не като при нас положението не е добре. Работиме тук, всичко свобода имаме за всичко. И сега учиме български език. Помага много, даже в работа, даже хората потвалят, че сме много напред, много по-добре говориме, пишеме всичко. И сме много благодарни за това. Аз се казвам Саид Хамид Мусави, на 36 години съм, от 10 години живеем в България и свикнал съм тук, доволен съм от хората, доволен съм от учителка и учим. Аз не знаех проначало буквите, азбука на български, обаче тук да видях и учих и сега доволен съм от всички неща, дано да вършат нашата, примерно, работа, какво трябва, какво нуждават. Ние нуждаваме тая диплом да върша нашата работа. Нашата държава още не е добре. Има война. Тук по-добре са за нас. Ние свикнахме тук и от хората, и от държавата, защото от 10 години живеем вече тук. Аз се казвам Зафар Хашеми. Женен съм, българка. Имам една дете, 2 години и половина. Живеем в България. От месеца половина учиме тук български език. И ние сме доволни от това, че учиме тук. От когато започнахме да учиме български езика, по-добре говориме, може да пишеме. Всичко на нас е прекрасно. Госпожата, наша учителка Валя, е много добра учителка и благодаря, че дава това възможност на нас, че учиме тук в България. Здравейте, аз се казвам Арман и живея от 10 години в България и съм женен тук, имам едно дете. И откакто съм в този курс, много неща научихме повече, отколкото преди. И много съм доволен. И от госпожата много съм доволен. Тя е доволна, тя много беше с нас, на нас много помогна да се учиме повече неща. По принцип от всичко, както се от тук съм доволен съм. Аз се казвам Лутфуллах Вахидяр, на 25 години съм, живея от 11 години в България. Дошъл съм от 17 години тук, най-хубавите години ми е минало в България и доволен съм от живота, имам много добри приятели. В момента работя в търговия, плюс съм инструктор по спорт и тук учим български език. Доволни сме от госпожата, която ни предава български език. Напредваме. Казвам се Фредун Шамс и съм от Афганистан. И от 2001 година, от май месец съм тук в България. Живея тук в София. Сега в момента се учим тук в български език. И сме благодарни от тук курса, който ни учат на български език. Общо взето тук, което сме учили от улица, сме учили български сигнал. Тук е добре, че учиме граматика, общо взето други неща, да може да пишеме, да говорим по-добре български. Казвам се Акабар Джали и съм от Афганистан. Живея в България от 10 години и работя и в момента опитвам да уча по-добре български език. Благодаря на това курс. Почнахме от преди 2 месеца и продължаваме да учиме български език. Аз съм от Афганистан и доста време съм в България и от 99 година съм в България и до сега не съм учили никъде.
улицата и от всякъде като ходили съм, учили съм от народа. Обаче тук от тази агенция много съм и доволен и много добре учат и добри програми имат и надявам се, че да продължаваме да учиме още хубави неща на български език и на друго неща, къде има тази агенция. Живеем в тази страна и задължително трябва да учиме този език по-правилно и по граматикен начин трябва да говорим. И благодаря съм за тази агенция, от всичко професионално тази агенция, къде дадох за нас възможно да учиме тази програма. Благодаря. И поздрави на всичко, ако давате на телевизор, за всичко народа.